Здравейте, хора, с Тараси Иванов и не ще играем на Fortnite с Село. На... Опа, върха, до. И нека да влизаме. И ето е пар. Виски. Ако ме чувате добре, кажете, пишете. Зарзвам да не продължа с микрофон. Или да продължа с други девайсове, които са, нали, просто слушалки. Моля ви се, subscribe и Twitch. Атанас Вълна, чужите Иванов. Фоллоунете ме. Не знам дали. Аз за два видях една чертичка. Жижис. Мисля, че сам си отговорих на въпроса. Щях да питам дали ще правим челлендж. Нали? Не трябва. Неп. Започвам видео. Просто няма да решам темите на видеото. Това просто ми мана долу. Ти къде си? Защо си там? Аз ти казах, скачам на къщата с трите честа. Даже я маркнах, брат. Аз казвам да решваме. И до нея има два честа и общо взето са пет честа. Окей, знам, че най-повечето от времето не дава толкова добре. Хунат са ми метките. Чакай да проверя... Стрелят! Agency, стрелят! Agency! Ти викам Agency. Имаме една водица. Що? Те могат ли? Те тогава могат. Днес? 8.40? Да. Да, мога. Тома е 8.40. Скоро идва. Сега ти как... Аз казвам да решваме Agency. Аре, идвай, Agency. Окей, перфелик, ван батон. Трябва да потренираме, мога да загреем. Аз казвам да лува малко риба. Малко брати да лува. Аз ще взимам оръжията и ще ги хвърлям пак във водата. Попър, живей братко, живей. Да, знам, ще убият. Довършваме. Да, супер. Аз така ще мога да си хилна, супер. Послание към Epic имам. Чакайте да си махна микрофона.
подставката. Епик! О, фак, пада ми подставката от там, където не сложи. Епик, може ви оправете си играта. Да не бият еймботовете. Плиз! Много ви моля! Епик! Това от мен, хора. Тъй, че... Чао, чао!